Улица Милкова Ливада в квартал Родина 3 е поредната в Русе, която не е предложена за ремонт със средства от кредита, който възнамерява да тегли общината. Въпреки че не е основна, хората смятат, че улицата има нужда от обновяване, тъй като плащат данъци и искат да не си разбиват колите в дупките. Няма оправдание. Те просто имат определена вина за това, че не си вършат качествено работата. Това мога да кажа. Аз живея тук и всеки ден минавам, коли на чистота и други тук от трите блока живущи също минават. Има движение. Не е така. Слабо движението, силно е. Те като не се поддържат поне в минималния им размер, нали се решават. Тук пък е абсурд да са мини. И като спрат две коли е така паркирани и край. И няма накъде. Не може, няма бордюри. Уж имат задължението да се грижат за града, обаче ето резултата от тяхната дейност, тяхната трудова дейност, тяхното отношение към съгражданите от града. Хората от квартала казаха, че преди няколко години улицата е била кърпена, но от тогава постепенно се разбила. Пред тези три жилищни блока, както виждате колко са големи, по един автомобил на апартамент, е достатъчно, нали, основание, нали, да се направи ремонт на улицата. Не знам. Щом до сега не са оправили, на нищо не се надявам. Всичко е лъжа и измама. Проблемите в квартала не приключват само с дупките, разказаха хората. До целия град е такъв, а пък за тук въобще се едно сме забравени. Ние да не говорим за зимата, за снега. Значи, айде сега темата не е снега, но за две думи нищо не се обръща, никакво внимание не се обръща. Тая трева, докато не стане метър и половина, не спира да расте. Значи чак тогава трябва, може би пак някой се обажда от някъде, окосяват я и приключват. С окосяването не я прибират. Така си остава. Пък дупките са още по-сложния проблем. Там има контейнер, че цяла кола мофлизи в дупката. Поставиха и проблема с липсата на паркоместа. Вместо това си имат ливада. Аз даже не виждам какъв е смисъл от тая голяма поляна, нали, защо няма и парко места изградени. Просто не виждам смисъл на тази поляна. Някой ще каже зелена площ, но тук няма този паркинг и е недостатъчен даже за живущите. Хората не могат да си обяснят как така вместо улица Милкова Ливада в плана за обновяване е включена Черни връх. Оставяме на вас да прецените коя от двете има по-голяма нужда от ремонт.